От 7 до 10 май в Пловдив се провежда международна среща на туроператорите. В рамките на форума са предвидени няколко презентации и работни срещи, както и разходка до емблематични туристически обекти по първоначално направени маршрути. За тази среща, както и за това как се развива бизнесът в туристическият бранш, ще разговаряме с нашият гост, бизнесменът Любозар Фратев, който е председател на съвета на туризма в Пловдив. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Да поговорим сега, понеже от повода да ви поканим. Един от поводите е този туристически форум. Какви са неговите цели? Участници от какви страни са пристигнали? Очакваме ли още? Целите на тази среща, втората поред, е да приближим туроператорите, хората, които продават туристически услуги, до предмета, до продукта, туристическия продукт. Обикновено най-масово срещаната реклама, това са туристическите борси. Най-голямата е известна, това е борсата в Берлин, борсата в Лондон, в Москва, в Мадрид и така нататък, където в отделни страни, региони, държави, бих казал даже и отделни фирми, представят своя продукт, имат среща с туроператори и така. Това става на база на хартиен носител или някакви дискове се раздават и така нататък. Другото, което е много по-резултатно, е да доведеш хората на место. В туризма се ползват и те наречените, това са експедиентски турове, когато се канят туроператорите, журналисти да посетят страната, да посетят хотелите и на место да се убедят в това какво техните туристи могат да видят, в какви условия ще бъдат настанени, какво ще консумират и така нататък. Така че от вече втора година, миналата година, това е по предложение на съвета по туризъм, когато го обсъждахме в консултативния съвет по туризма, това предложение го заложихме за среща да поканим туроператори, да поемем техните разходи тук, да ги настаним, да нощуват, да ги нахраним и да им покажем на место какво предлага Пловдив, какво предлага региона. Това е предложение не само за града, това е предложение за региона. И фактически те ще видят нещата, които предлага Тракийски туристически район. Това е и полза и за държавата България. Вчера на презентацията се презентира Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, презентира и възможностите на България. Така че това е нещо много добро. Ето втората среща имаме около 70 туроператори, вече дойдоха от 16 страни. Вчера основно европейски ли са? Не, имаме от Индия, има от Марокко. Миналата година имаше едно самостоятелно посещение на индийски туроператори тук, които бяха много впечатлени. Индийците след китайците са... Т.е. китайците излязаха на първо място, след тях са щатите, те изпревариха американците, но индийците са също една нация, която са в челната класация на туристи. Но, за съжаление, България те ни я посещават, не знаят, нямат нашите предложения. Така че това, което правим, пак казвам, има и национално измерение. От какво са впечатлени туроператорите? В смисъл, това е второ издание на този форум, нали така? Миналата година беше първото. Двойно повече са тази година гостите. Да. Сега е второто и есента през ноември, по време на дефилето на младото вино, ще бъде третото. Още едно. Да. Има както от България, европейски. Вчера беше много интересна презентацията на BBC, например. BBC представи своя сайт, BBC като медия, надявам се, че не правя тук реклама такава, и община Пловдив вече договори един рекламен пакет, който ще се излъчва по BBC. Ние ще бъдем първата българска община, първата българска дестинация, която по BBC в техния сайт ще бъде така популяризирана. Така че от различни страни какво ги впечатлява? Трудно е да впечатлиш един туроператор от световен мащаб, защото
за него общо взето няма тайни, но те научават, те не за познават. Какво питат? Те не познават. За всичко. Вчера им бяха представени част от хотелите, пловдивските. Хранейки се тук, им се представя българската кухня, българските вина. Днеска те тръгват по маршрути, за да видят различни туристически продукти. Долината на тракийските царе, Старосел, това е останките от тракийската цивилизация. Старосел частично виното. След това имат също винен тур в южна посока. Възможности за религиозен туризъм посока Асеноград, Пачково. Спа туризма в посока Хисар. Зимен туризъм в посока Пампорово. Това са действително едно много широко ветрило, което малко дестинации могат да предложат. И тук става въпрос Пловдив да стане една целогодишна туристическа дестинация, а не курортна. Лято 3 месеца, зиме, ако има сняг, нали, дай Боже, там 2 месеца и така нататък. А тук ние можем, аз разбира се, не го пропуснах, но от само себе се разбира, това е културно-историческия туризъм в Пловдив. Това е събитийният туризъм, който ми се струва, че той е по-атрактивен и по-задържа и привлича по-платежоспособни туристи. Това е културният календар нашия. Нали? И като туризма, който носи най-много приходи, нали, това е по туристическа статистика, това е конгресният туризъм. Това, за което ние смятаме, че нашия град има голям потенциал и трябва да се развива. След София, разбира се. Доказано е, че хората, които идват на конференции, на конгреси, те са с най-големи възможности и освен това, освен самото събитие, те след това правят, нали, много сериозни разходи по тяхното присъствие. Затова са необходими висококатегорийни хотели и съответно програма, която те да могат да оставят своите пари тук. И разбира се, бизнес туризма, това е, което Пловдив също има потенциал, Панаира. Да, той Панаира може за конгресен и за бизнес туризъм. Да. Но аз специално казвам бизнес туризма, тъй като ние имаме пък уникалната възможност в България с Панаира, с неговите събития, които там се провеждат. Това са след конгресния туризъм, бизнес туризма е този, който също носи най-много приходи. Не бива да пропускаме и спортния туризъм. Знаете, миналата година по време на гребането, как се напълниха всички хотели, ресторанти, просто града се напълни, магазини. Веднага се почувства пловдивската икономика. Но туризма трябва да се гледа като на един съществен отрасъл в икономиката. Той е най-бързо развиващия се отрасъл в световната икономика. Така и за България, още повече, след като ние останалите ни ресори, да кажем там, промишленост и селско стопанство, далече назад. Тук имаме възможност, която много бързо, с по-малко инвестиции, да не говорим, че тези инвестиции вече се направиха, в първия период минаха. Ние по отношение на материалната база сме на едно от челните места в Европа. Ние имаме чудесна база, имам предвид там морето, балнеоложките курорти, зимните курорти, хотелската ни база е много добра. Да, има какво да правим с кадрите и с обслужването. Там все още сме длъжници на туристите. Както споменахте, само да кажем, с нощ е имало вечеря с българска кухня и фолклорна програма, а до вечера възможност на гостите да видят и какви са възможностите на Пловдив за водене на нощен живот. Мисля, че с нощи също имаха нощен живот. Аз в тези мероприятия не участвам в вечерите и в нощния живот. Казвате, за всичко питат. Имат ли пък някакви специфични изисквания или условия, които поставят? Или не са на този етап? Не. Сега са още на опознавателен? Туроператора, всеки туроператор си има изисквания, които вече в договора поставя, но разбира се, основните това са нещо, за което примерно ние можем да се замислим или
Добрата инфраструктура, достъпност. Ние имаме чудесната възможност от няколко години, това е летището. Един турист, прелитайки хиляди километри, за да стигне до Пловдив, няма да тръгне с автобус, говорим, нали, така, за все пак по-нормалните туристи или там с кола, масовия турист, там с самолети се предвижват, той ще прелети хиляди километри. След като дойде и кацне в Пловдив, вече за него 100-150 км до Перперикон, до Казълнък, гробниците, до Хисаре, Пампоро. Това е съизмеримо. И това е огромното достоинство и възможност на Пловдив с една такава врата, каквато е летището. Това е достъпност. По-нататък, по отношение на туристическите обекти, достъпността един път, това популярното за хората с ограничени двигателни възможности, нали? Второ, все пак в Стария град, за да влезеш, трябва все пак да имаш подходящи обувки. Нали? Не бива това, напоследък също стана много, го фетишизираме, видите ли, такъв не бил Кълдъръма, не може да се ходи. По цял свят има такива обекти, нали? И предварително на тебе ти пишат, че утре такъв и такъв обект, обуйте подходящи обувки. Нали? Съответства с обекта. Така че всичко да асфалтираме и да го направим гладко и да ги пренасяме така, да ги спускаме отдолу. Ще се сгуби автентичността. Разбира се. Въпросът е, че може малко да се поправи Кълдъръма, да се поизравни. Нали? И Кълдъръма, и туалетни, примерно, да има, и да има съответните магазинчета, които да им вземат парите, както е в цял свят, след всеки обект. Минаваш задължително през магазина, където трябва да си вземеш сувенира, за да занесеш някакъв спомен в къщи или някакъв подарък. Това са части, това е инфраструктура в туризма, която трябва да има. В ресторанта, като трябва да има националните танци, защото това трябва да видят в България. Националната кухня, националните танци и песни. Да. Това са азбучни неща. Вчера имахте отчетно събрание Съвета по туризъм. Да, вчера отчетохме една добра година. Макар че ние сме нестопанска организация, неправителствена организация, но миналата година излязахме с малка печалба, даже си платихме и данъци 200 лева, нали, така излезе. Защото основната причина, нашите приходи са от членски внос и събитието, което вече четвърта година правим, това е дефилето на младото вино, което мина много успешно миналата година, благодарение и на такива медии като вас, които го популяризират. И в резултат на това имахме по-добри приходи и финансова година, така че не мъчи много хората с членския внос. Добре, вие сам заговорихте за дефилето на младото вино. Кажете, сигурно рано е още, но пък сигурно вече имате някакви начертани неща, които ще се случат, освен това, че трети поред форум да, международната среща на туроператорите, третата или втората тази година ще бъде по време на дефилето. Говорихме си за това, че вече сте имал среща с Надежда Савова, която организира тези къщи за производство на хляб. Тя беше и наш гост. По този повод именно говорихме. Дали може да се съчетае това българското вино с българската погача, българският хляб? Определено най-доброто мезе и най-добрият продукт, който съпъства дегустацията, ако не броим водата, разбира се, това е хляба. Така че Надежда Савова преди 3 месеца ме намери, дойде от Америка и ми предложи в дефилето да вкараме и производството на хляб, демонстрацията на хляб. Тя обиколила 78 страни, мисля, за една година. Това е вече като една международна човека, верига. Който е посетил най-много страни за една година. Има не по-малко от 78 рецепти за хляб. Така че е готова. След това тя се срещна с заместник кмета Стоянов и знам, че той е поел ангажимент да я бъде предоставена в Стария град, да се възстанови една стара фурна, нали, в която да се прави хляб.
Така че това ще бъде едно чудесно допълнение. Освен това, тази година вече от един пловдивски ресторантьор, няма да му казвам името, но достатъчно сериозен, аз имам обещанието, че тази година ще има и хранене по време на дефилето, защото това е една наша слабост, която сега не можем да я оправим, пък хората все пак опитват до второ пет, това са 25 изби, като донесат по 5-6 вида вина. На гладен стомах. Човека, да. Човек има ли съпътстващо, може би тази година, нали имаше и дегустация има на сирена, има на местни продукти, но искаме вече да има не само дегустация, но да има и така хапване, без разбира се да го правим кебапчиница. Да, това ще да ви попитам, надяваме се, че няма да бъде... Искаме да бъдем в рамките на добрия тон и на добрия вкус. Вчера по време на тази среща с Банко Банков, председателя на Асоциацията на българските туроператори, си уточнихме, че те имат годишна среща по това време в София, ще дойдат тук и по време на дефилето българските туроператори от асоциацията ще посетят дефилето. Това е нещо хубаво. Аз бих искал тук вашето предаване да кажа, че ние в Пловдив сме се нацелили преди всичко на българския турист. Нали? Той е най-близо. Българският турист по оценката на българските туристически организации е най-платежоспособен. Както и да звучи. Българина отиде ли на курорт, отиде ли да почива? Той разпуска. Той разпуска, да. Той за това отива. Той си направи бюджет и знае. Ще си вземе салатката, ще пине ракийката, ще си хапне и така. Има нации, които вечерта мъже и жената, една бира и една лимонада за 3 деца. Така е. Нали? След нас са руснаците, като така хора, които също консумират. Да. Не, общо зато всички сме свидетели, защото всички посещаваме курортни центрове и виждаме как е българина и как са останалите. И ние пък като потребители на тази услуга пък се радваме, че вече наистина българските ресторантьори и хотелиери разбраха това и промениха и отношението и цените спрямо българския турист. Българският турист трябва да ви кажа, че свикна на нашия стандарт. Аз преди малко казах, че материалната база на българския туризъм в последните 10-15 години много силно израсна. Много високо качество стана и туриста стана много претенциозен. Вика, това не е 4 звезди, това така, искам го, знам го. Трябва да се приберем. Смятам, че хората походиха навън, защото бяха спирани там 45 години, походиха, видяха, вече могат и да се поприберат навътре, защото една почивка, сега гледах, около 400 000 българи отидоха в Гърция и Турция. Цените там не са ниски, отколкото в България. Условията не са по-добре. Изключвам това, че морето, Бялото море е по-топло в този сезон, Черното море. Така че и второ, Пловдив е в центъра на страната. Пловдив е много подходящ за уикенд туризъм. Той сега заедно с възстановяването, примерно да кажем, на Римския стадион, привлече много туристи. Осезаемо скочи ръста на туристи. Идват може би за половин ден от София, качват се на колата, за 1 час идват. Какво е това, дето го гледаме по телевизията, чувам, минават, разглеждат главната улица, пинат, хапнат и следобед се прибират в София. Някои остават. По-младите хора останат за денонощния живот, за събитийността. Знаете какво става по нощта на музеите. Ето сега второто издание, което ще се прави, пролетното издание. Това са възможности за българския туризъм, за българския гражданин да го привлечем в Пловдив и му създадем тези условия. Други центрове, като Велико Търново, Варна, София, нашия град Пловдив, къде стои в класацията?
Така, знам, че преди 2-3 години разговарях с ваш колега, че в Велико Търново на глава от населението заетостта на хотелите е била по-висока, примерно колкото Пловдив. Така. Аз съм събеседник оптимист. По официалната статистика, Пловдив е след курортните центрове. Само от градските София на превъзхожда. Знаете, с конгресен, конферентен, така, столица, командировъчни и прочее. София има 1 200 000 нощувки. Ние имаме около 400 000 нощувки. Варна има 4 милиона. Но Варна има комплексите, влизат всичко това, влиза 4 месеца, всичко на 100%. Нали? Но това са Варна, даже Бургас е на първо място, с неговите там 5 милиона, с Слънчев бряг, всичките там Созополи работи. Бургас, Варна и преди нас няма друг град. Сега има по Банско и другите са преди нас. Търново е с 170-180, почти наполовина от нас. Така че в градовете те не идват на глава от население. Те идват за да видят нещо. Да, малка община. Има и примерно една Жеравна, сигурно на глава от населението. Има много повече, защото примерно в август месец събира се там на поляната и така. Добре, днес ще трябва да приключим малко по-рано. Ако не искаш нещо извънредно да питаш. Не. Понеже разбрахме, че имате ангажимент, ще ви пуснем малко по-рано. Няма да ви задържа до 10 часа. Не, ако имате въпроси, компанията е приятна. Предлагам да направим след известно време още една среща. Темите са интересни, по някой друг интересен и важен за Пловдив повод. А сега ви пожелавам успех в това, което всъщност беше повод днес да се съберем, туроператори да идват все повече и повече туристи. И да доведат туристи. Това е, което да си пожелаем и идва туристическото лято, така че... Между другото, индиеца също, освен на Асоциацията на български туроператори, индиеца също дойде при мен вчера и поиска информация за дефилето, каза, че ще дойдат на дефилето. Дано. Ще очакваме наистина това. Благодарим ви за това участие. Успех още веднъж. И на вас, уважаеми зрители, хубав и успешен ден. Ще се видим отново утре в 8 часа сутринта.